Привет от мен, аз съм Кирил Йовев и в това видео ще покажа как можем да създадем галерия чрез компонента K2 за Joomla. За целта съм влязал в vito.webseo.com, това е тестова инсталация на Joomla, върху която работя. И сега ще вляза и в сайта на K2, който е get.k2.org. Тук имам бутон за сваляне на компонента, в момента текущата версия е 2.7.0. Сега се връщам отново в админ панела, отивам на Extensions, Manage, кликвам върху Upload Package File, отивам на файловете, избирам K2, след което го качвам и инсталирам и вече K2 инсталацията е готова. Ето всичко с K2. Е наред. Това е най-новата версия 2.7.0, която беше представена преди няколко дни. И има промяна в интерфейса, но сега няма да говорим за нея. В друго видео ще обърна внимание на промените. Но сега това, което трябва да направя, е да намеря. Ето, това е страхотно нещо. Това е плагинче, което работи и с K2, Simple Image Gallery. Той има безплатна и платена версия. Ние сега ще дръпнем безплатната версия. Кликвам на бутона за сваляне. И понеже ползвам версия на Joomla 3, свалям ето това нещо. Като искам само да отбележа, че това е нова версия и на самата галерия, която версия беше представена също преди няколко дни. Всъщност галерията, обновената, както и новата версия на компонента K2 бяха представени едновременно. Сега кликайки върху Extensions Manage, отивайки отново на Upload Package File, мога да избера файла и да си инсталирам и галерията, след което остава да проверя дали галерията е включена, дали мога да я ползвам. Отивам на Extensions Plugins, написам галери в търсачката, кликвам върху бутона за търсене и виждам, че галерията не е пусната. Следователно, остава просто да кликна на бутона статус и галерията вече ще се включи. Сега, отивам на K2 категории и си създавам първа категория, защото без категории не може. Просто няма как. Кликвам върху запис и затваряне, след което отивам на статии. Кликвам върху бутона за създаване на нова статия. След което избирам първата категория. Въвеждам си някакъв текст. Сега ще кликна на Image Gallery. И тук виждаме, че новата версия на компонента също е съвместима с професионалната версия на Simple Image Gallery, защото галерията, за която ще направя сега демонстрация, има безплатна и платена версия, като платената предлага редица удобства. Но ето, създавал първата статия, кликнал върху запис и затваряне, остава да отида на менюта. Кликвам върху New, за да създам ново меню, след което върху Select отивам на K2 Item, след което кликвам върху Select Item, за да избера статията, кликвам върху нея, въвеждам някакво заглавие на менюто с K2 статия, след което кликвам на запис и затваряне, отивам на уебсайта и ето това меню ми се появи. Сега, кликвайки върху него, ми се отваря моята първа статия. Ето сега какво остава да сторя, за да си инициирам първата галерия чрез K2. K2 работи на много прост принцип. Той извлича галерията като въведем всъщност пътя, като въведем името на папката, в която са разположени нашите снимки. За целта отивам
в контент, медиа, и по подразбиране мога да видя, че това е моята основна директория, Images, но сега ще си създам нова папка, която ще кръстя снимки. Кликвам върху бутона Създай папка. Сега отивам на самата папка и остава да си кача някакви снимки. Ето това нещо. Изглежда, този файл не се поддържа. Но сега ще намеря някакви файлове, които да кача. 3-4 снимки ще ми бъдат напълно достатъчни. Хайде, още 2 снимки ще кача, за да бъда така по-щедър. Така. Сега, за да визуализираме снимките в тази галерия, трябва да направим следното нещо. Да отидем в статията K2 Items, да отворим естествено статията и да напишем на мястото, където желаем да инициираме галерията, следното. Gallery, това е моят таг, след което същия таг, само че с наклонена чертичка. Да обясним какъв е смисълът и начинът, по който работят тези тагове. Този таг казва, от тук нататък започва галерията. А пък този таг казва, галерията спира тук. И така, да отворим сега отново документацията и да видим какво трябва да сторим. Според документацията, за да инициираме галерията, трябва просто да въведем името на папката между двата тага. И понеже името на папката е снимки, въвеждам това име, след което кликвам върху бутона за запис, отивам на уебсайта, отварям си статията с K2 и вече виждам, че имам една много хубава, много прилична галерия. Впрочем, тази книга е много хубава, препоръчвам ви я. И така, това беше моето видео за галерията в K2. Благодаря ви, че отделихте време да го гледате. Аз съм Кирил Йовев и ще се видим в следващия материал. Чао, чао!